Отбелязването на годишнината започна с издигането на националния флаг. Представители на общината и общинския съвет, граждани и ученици дойдоха, за да се поклонят пред паметта на Васил Левски. Преди 147 години ние българите губим апостола, неуловимият дякон, революционери с най-чиста душа. Не случайно народът ни е избрал да почита подвига му в деня на неговата смърт. 19 февруари 1873 година, денят, в който завършва земния път на Васил Левски, на Васил Иванов Кунчев и започва безсмъртието на апостола. Той тръгна по своя път сам, от никого не задължен, без да има знаци на надежда. Тези знаци той поставяше и ги поставяше на другите. Децата разказаха за делото и подвига на апостола. Неговите думи дигнали на крак, беден и заможен, старец и хлапак, ободрил народа, мъка и беда, готви го да тръгне бой за свобода. Шествието се отправи към паметника на Васил Левски. Там паметта му бе почетена с едноминутно мълчание. След това присъстващите поднесоха венци и цветя.